Квадърът е бил прокопаван от миньори, понеже е бил запълнен с камъни пръст. И сега ще ви покажа тези стъклени предмети, които мен ме очудват. Но не се е предполагало, че траките не работят с стъкло, че произвеждат стъкло. Ето, стъклени предмети, наричат ги стъклени полчета за някаква игра. Например, в Сумер има игра с такива предмети и стъклени полчета и бронзови зарчета са намерени тук. Сега ще ви ги покажа и тях. Така че се смята, че е някаква игра с тези предмети. Това са съдове за етерични масла. Алабастрони от алабастър направени. Това е ножницата на меча на Сейф III, желязна с златни инкрустации. И се говори за една приемственост непрекъснато във времето. Приемственост на култура, на занаятие. Тук, например, има символ на свастиката. Тези символи ги има в народните носи, сигурно знаете. Така че непрекъснато това е от една култура от хиляди години до сега. Ето ги бронзовите зарчета. 3 на брой, точките са от 1 до 6. Не сте с зарчета. Абсолютно същите като днешните. Да, и тук също такива железни плочици с символ на свастиката пак. И в двете посоки е изобразена. И още от неолитни времена се среща по цял свят. Това като германска е точно. Ами те са го използвали. Те са знаели силата му и са го използвали, само че за лоши неща в обратен смисъл. Това е древен символ. Да бъде непобедим. Хитлер искал да бъде... Да, ама с лошото никога няма да успее. Най-големият магиосник искал да бъде. Не става. Не са ги използвали, всички те неща са ги знали и са ги използвали. А ние сме наследници директни, живеем тук и не ги знаем и не можем да ги използваме. Това ни е проблем. Така е, съгласен съм. Това са наколенници, които се слагат под коляното в битка и те са бронзови с златно покритие. Изобразена е богиня върху тях и в косата на тази богиня има изобразени също митичните същества грифони. Те са ето така, нали, лъвско тяло, крила. Ако ги виждате, смята се, че майсторите са ги изработвали с лупа, с увеличително стъкло, иначе те не се виждат много лесно с просто око и няма как да бъдат направени така. И кутията, която ви казах, че се смята, че била на Береника, царицата, жената на Сейф III. И тя е сребърна, с златно покритие от вътрешна страна, пантичка, която се използва и до днес, такъв механизъм. Вътре в нея, когато внимателно се отворили, тук са забелязали един червен цвят от някаква оттайка. И тя за минути е избледняла, този цвят е избледнял и има най-различни мнения какво може да е било. Например, някой казва, че е било прах, който може да е служил като руш, че тази кутия да е била като подриера. Други казват, че може да е било някакво халюциногенно вещество, което е използвано при техните жречески ритуали. Има също такива... Тук даже имаше, преди няколко дена дойде една жена микробиолог, каза, че това е било, червеният цвят е бил от златен хлорид, тъй като той е леко червеникъв, а златният хлорид то ще се нарича монозлато и тя ми обясняваше, че кралските семейства го пиели, за да могат да живеят по-дълго. Тя смяташе, че това е точно такова. Интересно. Монозлато с златен хлорид. Това са окраса на коня, намерен е скелет на кон, който е бил на Сейф III коня и около него са били пръснати тези предмети. С елени, с лъвове. Тук това пък са амулети, които са били пришивани на бойните дрехи. Тук е минавал конеца. Те са 4 пъти по-малки и отново, нали, е трябвало да използват, може би, лупа да ги направят. Вътре в тях казват, че са изобразени божества. И сега да ви кажа за балканските лъвове. Те живеят по време на траките. Траките ги изобразяват много често и в цял ръст.
Те са били по-малки от африканска, с по-светла козина. Този предмет се смята, че е бил амулет, който е закачван на металото на Сейф Трети. И някои учени твърдят, че тези лъвове съществуват чак до 9 век, че във времето е запазена народна памет и Левски не случайно получава този прякор на името на тези смели животни. Старата дума е точно лев, нали, не е лъв. И паричната единица... Че картата ни прилича на лъв. Като се вземе. Ако има малко фантазия. В момента изрязане малко фантазия, да, прилича на лъв. Това е интересно, да. Пак на коня е била украса с негърска глава, с лъв, пак на коня и златната чашка за ритуално пиене на вино. Златен килик с 2 дръжки за 1-2 глътки, не повече. Но пък виното им е било доста силно, с различни билки, пак нали, може да е имало халюциногенни вещества. Какво остана още? Това е пак на коня от сборията. Кутията, както е затворена, както изглежда, тя е сребърна. Играта, която се смята, че може да са играли, което е хипотеза, нали? Не се знае. Тук, може би шлема. Това е меча на Сейф Трети, сглобен. Между другото... защото те чупят на 3 и на 7. Това е ритуал, когато го изпращат нали, в отвъдния свят, те чупят меча му, различни даже предмети негови. Учените смятат, че траките са вярвали, че човек през живота си преминава през различни етапи. Това са два големи прехода, най-вече сватбата и смъртта. И тогава чупят предмети. И така учените обясняват, че и до днес има запазени такива традиции на сватби да се чупят, например, чаши, че не е огледала. Рядко, но има още такива ритуали. Оструша. Казанлык.